Веднъж на интервю за работа идва младеж, който се търси работа като менеджер по продажбите. И съответно го канят в кабинета на ръководителя на отдел продажби. Младежът влязъл в стаята и седнал, поговорил се с ръководителя и ръководителя изважда една химикалка и му казва: продай ми тази химикалка. А момчето отговаря: обещавате ли да ме наемете на работа, ако ви продам тази химикалка? Ръководителя дава своята дума, младежът взима химикалката, отваря химикалката и вътре навива две $100 банкноти. И съответно отново завърта химикалката. И я подава на ръководителя и казва: купете си тази химикалка, тя струва само $10. Ръководителя се усмихва, дава $10 и взима съответната химикалка. Ръководителят се замисля за няколко секунди и казва: браво, добре го измисли, наед си на работа. Ръководителят обаче подава химикалката на младежа и казва: тази химикалка ти струва много повече, заповядай. Младежът отговаря: не, благодаря, всичко беше честно, тази химикалка струваше $10 и аз ви я продадох. Тя е ваша. Но когато младежът си тръгва, ръководителя отваря химикалката, вижда, че тези $200 всъщност са фалшиви и осъзнава, че е похарчил $10 за неговата химикалка, за да наеме друг човек. А морала на тази история е следния: последвайте ме, за да станете по-умни, за да се научите да продавате това, което вие създавате, по екологичен начин. И как да намирате клиенти от съдържанието си.